На 4 и 5 октомври 2019, за 25-та поредна година в град Петрич се проведе международният фестивал «Златен кестен». Престижният форум за нова авторска песен се организира от Община Петрич и читалище «Братя Миладинови» 1914. В конкурса за нова популярна песен тази година премериха сили композиции, изпълнени от млади артисти от България и Северна Македония. Всички песни бяха представени на сцената в първата вечер, а във втората се проведе гала-концерт на победителите. И в двете фестивални вечери хиляди зрители бяха изпълнили градския площад до краен предел, нетърпеливи да чуят младите таланти, да се насладят на танците на балет Нова и да се забавляват със специалните звездни гости Борис Солтарийски, Папи Ханс и Дара. Авторитетното жури на Златен кестен 2019, което имаше за цел да избере най-добрите нови авторски песни, бе в състав Петко Петков, певец и създател на легендарната група Трамвай номер 5, Йордан Георгиев, известен журналист и дългогодишен водещ на емблематичното предаване «Музикална стълбица», и Григор Копров, популярен композитор от Северна Македония, автор на редица хитове. Тази година от фестивала «Златен кестен» с призове си тръгнаха петима млади изпълнители. Наградата на Община Петрич получи група «Reflection» за песента «Въпрос на време». Много ми е приятно, срещам се с първите победители и група «Reflection», които получиха наградата на Община Петрич. Честито първо! Благодарим ви! Как е да се пее пред родна публика, защото вие сте от тук, от Петрич? Ами емоцията е доста голяма, защото понякога лицата на децата издават повече, отколкото други неща, така че когато те се радват и пеят с нас, за нас е най-голямото удоволствие. Да, супер зарежеща енергия и оценка, която всъщност значи много повече от всичко друго. Трудно ли е да се работи в група? Когато работиш с друг човек и трябва да се съобразяваш, по принцип е по-сложно, отколкото ако си солов изпълнител. Така е, защото в нашия случай е доста трудно. Бяхме 5 човека до преди месец. Сега сме само двама, но мисля, че сега ще се справим. Вече няма да е толкова трудно, защото при нас нещата са много умесени. Вече, в смисъл, явно, че на семейство, личи си и освен, че музиката ни събира, любовта ни събира, така че по-лесно се разбираме. Да. Няма да питам кой е шеф, защото то се подразбира. Да, си отстъпам. Да, мило. Какви амбиции си поставяте от тук нататък? Авторска музика, може би да намерите нови членове на групата или... Ами мислим, че за момента ще останем в този формат. Да, постоянно се твори около нас нещо ново. Пускаме най-скоро време нашето трето парче, няма да стане. Така че ще ни бъде приятно да хората, които имат интерес да го проследят. Работим и няма да се откажем. Трудно ли е за млади БГ артисти? Има ли достатъчно поле за изява в днешно време? Трудно е, защото има много талантливи артисти. И излизат всеки ден и нови парчета, но пък има сцени за всички, публика за всички, така че само да има желание. Трябва да е забавление, да събира хората и да носи хубава и положителна емоция. Не трябва да се стига до конкуренция от гледна точка на това да не се харесваме. Напротив, трябва да се подкрепяме. Българската музика трябва да просперира. Наградата на Народно читалище «Братя Миладинови» 1914 бе присъдена на група «Уникат» от Северна Македония за песента «Живеам за тебе да те сакам». Тук при мен вече се намира група «Уникат», които идват директно от Битоля, Северна Македония. Те получиха специалната награда на Народно читалище «Братя Миладинови». Честито, момчета! Мерси! Благодарим много! За първи път ли сте в България? Да, първ път, първ фестивал в България. Можем да кажем дека много добра атмосфера има тука. Се надевам дека наредната година ќе видиме пак тука со вас, дека ќе се дружиме, дека ќе се поминеме убаво. Презадоволен сум, пресреќен. Се во најдобра граница. А вашата група од колку време существува, кога е создадена? Нашата група постои 2 години. Во овој состав. Вие сте всъщност 5 човека. Да, 5 човека. 5 се татаровски вокал, јас сум Филип Чурковски бас клавиатури, Јовче Становски соло клавиатури, Христијан Мицевски тапани и Дарко Ристевски саксофон. Сами пишете музиката си?
Претешно да, али во последно, значи, работиме со господинот Григор Копров, што можам да кажам дека многу осетив разлика, како соработувам со него. Да не беше тој, немаше да дојдиме на ова ниво и немаше да сме тука, искрено, морам да се заблагодарам. Какви амбиции се поставите за бъдеще на групата? Па, само што почнахме со фестивалите и се надаваме дека ќе работиме на поп-музиката, на овој стил на музика и се надаваме на голем успех. Имате ли вече свои видеоклипове, спотове? Да, имаме официален YouTube канал, имаме Facebook канал, имаме Instagram, значи социјални мрежи, 24/7 активни, шо мислам дека слободно сите можете да не пратите, да следите се што следва, следуваат уште нови песни од нас, значи изработуваме цел албум, моментално што ќе се вика Почеток без крај. И тоа ни е мотото на бендот, значи Почеток без крај. Почнуваме тука и нема да застариме никогаш. Много успехи ви пожелавам и до нови срещи. Благодарим и вас. Трета награда на фестивала Златен Кестен 2019 бе отредена на Боянски за песента Въпроси. Изключително ми е приятно, вече се намирам в компанията на Боянски, който получи трета награда, честито първо. Благодаря много, благодаря много. Боянски, какво ще ги правиш? Толкова много награди вече събрал толкова фестивали. Въобще не съм много, трябва още да ги събраме, много е важно. Като цяло, аз се радвам, че хорейки по фестивали имам шанс да се извявам с новите си песни. Това има много предимство, защото все повече хора се запознават с, нали, моите проекти и освен това наградния фонд винаги допринася с това да ме натъха да продължавам да се боря в този така труден бизнес, както споменах и на сцената. Ние изпълнителите имаме необходимост от ново вдъхновение, а това вдъхновение го получаваме на такъв тип събития, защото тук има и други изпълнители, с които се запознаваме или вече сме се запознали, се виждаме и сме си приятели. И един друг така зареждаме батериите, а това е много важно за един артист. Според теб, коя е най-важната награда за един артист? Най-важната награда за един артист е това да има една постоянна фен база, която истински обича артиста и неговите проекти, на неговите песни. И изцяло тази фен аудитория следва изпълнител. Не прямо за една година или за 6 месеца. Просто тези песни, които остават класики във времето, остават заради просто верните фенове. А в днешно време не е ли доста трудно да се прави това? Имам предвид, че се изисква голяма активност от страна на артиста с тези социални медии. Да, то е доста голям комплекс фактически от дейности, които трябва да се извършват. Но за мен лично истината към успеха е един артист да отстоява наистина себе си, да прави това, което му харесва като музика, да не следва толкова модните тенденции, а той да открива модните тенденции. Той да направи така, че артистите не го да следват и да искат да правят музиката, която той фактически първи е въвел като мода. И отделно постоянно е много трудно свързване с нови финанси, както всички знаем. Всеки артист има трудни моменти, но няма как. Какво ново да очакваме от теб? До края на годината пускам още два проекта, като сега след броени дни пускам тази песен, която представих на фестивала, Въпрос се казва, с официалното видео към нея. И евентуално декември месец пускам още един клип, който отново е с песен, която е по-така откровена, по-интимен момент. Надявам се да им хареса. Пожелавам ти много успехи и до нови срещи. Благодаря, до нови срещи. Второ
Втора награда в конкурса получи Пепа Димитрова от Северна Македония за песента «Грабни Годенот». Вече се намирам в компанията на Пепа Димитрова, която получи втора награда. Честито първо! Благодарам или благодаря по-бугарски? Благодаря, точното. За първи път ли си в България? Да, оваа година за първ път съм в България и имам голема чест, що настапувам кај нашите мили соседи, нели ние, Македония и България сме тука, всичкото исто. И баш съм горда и за наградата, значи секоја награда за секој изведувач е од много големо значение. Без разлика колкава и да е, важна награда да е. А какво мислиш за този фестивал, тъй като вие в Северна Македония имате много фестивали от много години, как оценяваш този фестивал тук? Ба, да ви кажам, аз за първ път съм и во вашия град Петрич и много ме бендиса. Значи мало градче, некако со душа, и ние имаме во Македонија нели площади, меѓутоа немаме таа душа што ја осетив овде. И сепак мало градче, ама стокмено ко бомбона. Морам да признам, и луѓето сте вие така приемчиви, бе се сакаме соседи сме. Разкажи ни нешто повече за теб, защото българските зрители не те познават. Нормално, човек се раѓа со талент или не се раѓа, не се учи тоа, Господ се дарува. И дојде време некако пред 7 години да се појавам ревијално на Охридскиот фестивал се појавив, да прашат која Пепа, што е, како е. И така лека полека, како еднаш ќе осознаеш сцената, така не сакаш да ја оставиш. Впрочем, знаеш дека тука ти е местото, јас ова го правам преди се од своје лично задоволство, а после и фидбекот што го добивам од публиката каде да се представам. Пожелавам ти многу успехи и се надяваме, че пак ще бъдеш гост. Обавезно ви благодарам и вас, се најубаво, поздрав, па се гледаме може да следната година, ако ме поканите. Се најубаво. Първа награда на Златен кестен 2019 отиде при Жасмин Лопес от Северна Македония за песента «Некои рече с Богом». Вече се намирам в компанията на голямата победителка тази вечер, носителката на първа награда Жасмин Лопес. Честито първо! Благодаря много и голем поздрав на сите! Много си екзотична, спор няма за това. Разкажи ни откъде идва тази екзотична красота първо. Малко съм различна и луѓе вика дека тоа е екзотична. Значи, много съм стрегна, много ми е убаво, дека јас съм от Куба, съм кубанка, пеја на македонски по Бугарија, ме разбираш. И за мене тоа е, како, немам свор, како да кажа, колко съм стрегна, дека у Петрич си идея, сакам песната и сакам да ги поздравам и да благодарам на сите. Как от Куба, в Скопје и сега в Петрич, как стана това? Ова е големо патот. Јас како пеашка бев прво во Скопје за договор за 3 месеци и сум се салјувам на Скопје и со маш од Македонија, што сега ми е маш. И така, дојдов, се салјувам и со тоа што престанам. Преколку за први пат ли си в България? Да, тоа ми е прв пат што пеам на тој типови на, како се вика, на фестивал. Други пати сум била на ферија интернационална за туризам со Ембасада од Куба. И така, мислам дека ќе сакам да се враќам повеќе пати. Имаш ли свои песни? Разкажи нешто повеќе за себе си. Да, имам моите песни, имам мојата група што се вика Дуо Беле Беле. Правиме кариера во Скопје. Ако може и тука да пееме за вас, супер ќе биде. Имаме многу добри песни што може да ги најдете у сите платформи на интернет како Беле Беле музика. Страхотно, много ще се радвам да се видим отново тук в България и по други поводи. Успехи ни пожелавам. Да, благодарам много на вас за интервју. Поздрав на аудиенција на телевизија и на сите луѓе од Петрич. Голем поздрав. Баци, бесос, мучас бесос. Мучас грасиас. Фала, благодарам много за тоа и ке се гледаме.